Добре дошли в област Враца. Област Враца е атрактивна туристическа дестинация в трансграничния регион Румъния-България. Тук ще откриете разнообразие от места за настаняване. Местните механи и ресторанти ще ви предложат вкусна храна и напитки. А Стара планина ще ви заплени с незабравими природни гледки и приключения. Регионът на Враца е средище на активен културен и духовен живот. Музеите ще ви разкрият местната история от древни времена до днес и уникалните експонати на тракийското и рогозенското съкровище от епохата на траките. Местните църкви и манастири са крепост на българския, християнски дух и народност. Тук ще откриете и множество природни забележителности. Пещерата Леденика, прохода Вратцата, природен феномен Ритлите, област Враца е желана дестинация за любителите на планината, алпинизма, спелеологията, приключенията, на културно-историческия, религиозния и екотуризъм. Елате и открийте област Враца. Импакт тур. Просто приключение.